Поглеждаме към Министерския съвет, защото започна заседанието на служебния кабинет Главчев 2, подчертавам. Да чуем встъпителните думи на министър-председателя Димитър Главчев. Добър ден на всички. За разлика от предишните заседания, които не знаехме дали са последни, тук е сигурно, че това е първо на това правителство. Само, че виждате, че то всъщност е един преход от предишното, както винаги сме споменавали предишното правителство по оценката на всички си свърши добре работата. Промените, които виждате, са предизвикани по-скоро с оглед успокояване на политическото напрежение, отколкото от недобре свършена работа. Те са и извършени в диалог с президента на републиката Румен Радев. А ние ще продължим да си вършим работата така, както я вършихме и в предишния състав на служебното правителство. Ще бъдем, гарантирам, че ще бъдем равно отдалечени от всички политически сили. Използвам случая да ги призова да се фокусират върху предизборната си кампания, а не толкова върху служебното правителство, защото, както казах, гарантирам, че ние ще бъдем равно отдалечени. Нашата основна цел като служебно правителство е организирането на честни, прозрачни и свободни избори. Смятам, че на база на натрупения опит можем само да надградим това, което сме свършили в предишното издание на правителството. Естествено и другите приоритети са и същите. Избрани европейски път на развитие на България и основният според мен приоритет, това е грижата ни за добрия начин на живот на българските граждани, което всъщност обхваща и предишните две основни задачи. Ако има честни и прозрачни избори, българските граждани ще гласуват повече, което обаче зависи и от политическите послания, които им се представят от партиите, които ще участват в парламентарните избори. Иначе, по посока на изборите, да тръгнем сега, мисля, че ще е добро решение. Днес ще вземем такова на Министерски съвет, с което координатор по изборите да бъде министъра на иновациите и растежа Росен Карадимов. Смятам, че той ще осъществява добър диалог с Централната избирателна комисия, който е в основата на добрия начин да бъдат проведени. Проведени изборите. Друга тема, която много сериозни вълнения предизвиква, е избора всъщност номинации за еврокомисар на България. Предстои да вземем такова решение. Аз ще ви запозная с срещите, които проведах с номинирането от парламентарните групи кандидати. Тук е мястото да споделя, че са на изключително високо равнище всички кандидати и пак тук е мястото да благодаря на парламентарните групи, които се отнесаха изключително сериозно към този въпрос и представиха кандидати, които вие ще разберете, че ще ни е трудно да вземем решение кои да бъдат номинациите, но все пак има едни принципи и критерии, които трябва да спазим. А те за това са принципите и правилата, за да се спазват според мене. Предполагам, че и вие така мислите, така че ще представим кандидатури, които да отговарят на правилата. Съм сигурен, че когото и да предпочита в Европейската комисия, председателя на Европейската комисия, която впрочем също прави предложение. Процесът е доста дълъг. За всякакви спекулации, че има разпределени ресори, са абсолютно несъстоятелни. Срокът за подаване на кандидатури е днес. Оттам насетне започва процеса и той завършва след изслушване в Европарламента и гласуване в Европарламента. А колкото до разпределянето на ресорите, би трябвало тези, които се занимават с външни работи, и не само с външни работи, ами и с
с европейски въпроси, да знае, че разпределението на ресорите става на Европейски съвет. Всичко друго са абсолютни спекулации, няма разпределени ресори. Това, че сме се забавили, закъсняли сме, е абсолютно несъстоятелно. Аз смятам, че предприехме правилния подход да се обърнем към Народното събрание, народните представители, те да представят номинации, не само заради това, че сме служебно правителство, но нямайте никакво съмнение, че не сме закъсняли с никакви срокове. Процесът стартира след утре, а както ви обясних, той не е кратък този процес. Благодаря на медиите, пожелавам успех на състава на правителството.